39 общински съветници гласуваха финансирането с 80 000 лева на триажен кабинет ДКЦ-1 в Стара Загора, който се намира на партерен етаж от страната на улица Димитър Наумов. Петима заседатели се въздържаха. 50 000 лева бяха отпуснати на бившия туб диспансер, в който вече се лекуват COVID-болни. Днешното заседание на Общинския съвет се проведе в залата на Културен център Стара Загора с цел да се осигури нужната дистанция на съветниците. Точката предизвика размяна на остри реплики заради въпросите на Димитър Чурбаджиев от Демократична България, защо държавата прехвърля финансовите си ангажименти на общините, като не постави под съмнение нуждата от такъв кабинет. Откриването на триажни кабинети в страната бе обявено от министъра на здравеопазването и бе посочено, че те ще се финансират с държавни средства. Сега в следващия момент идва, че тези триажни кабинети трябва да се финансират от бюджета на общината. Къде е истината и кой взе точно решението да бъде този триажен кабинет точно в това ДКЦ, защото ние имаме няколко ДКЦ-та. В тази препоръка на РЗИ, която аз имам като информация, се отнася за всички медицински центрове и ДКЦ-та. Точно това ли беше правилното място? Има също ДКЦ и в самата болница. Дали е удачно да разхождаме хората от единия край на града до другия? Не знам, просто аз нямам информацията, не казвам дали е правилно или неправилно. За мен информацията, която аз имам и нашата група е, че тези триажни кабинети трябваше да бъдат финансирани от бюджета на държавата, за което беше публично, има го, разпечатал съм го от сайта на Министерството на здравеопазването. Решението да се открие триажен кабинет на това място беше взето след направен анализ на всички лечебни заведения, отговори председателя на Здравната комисия доцент Емил Славов. Стигна се до извода, че именно там е възможно и целесообразно да се приемат хора с съмнения за COVID, за да няма струпване и смесване с останалите болни. Но в това заведение ще се извършва изследване с бързи антигенни тестове, като това е една от основните суми, които са заложени в този бюджет от 80 000 лева. Администрацията ще даде подробното разписание на това, което е планирано. Причината за извършването на тези антигенни тестове и всъщност същността на този триаж включва всеки един пациент, който има съмнение за коронавирус, да мине през този кабинет, там да му бъде направен антигенен тест, който е абсолютно безплатен за гражданите, които ще минат там. След това да му се измери кислородното съдържание чрез пулсоксиметър, за който има входирано съответно и финансово предложение, искане. На следващо място да се направи преглед от лекар. Ако има необходимост, на същото място през вратата от този кабинет да се отиде директно в рентгеновия кабинет, където да се направи рентгеново изследване и този пациент да бъде диагностициран и в този момент да стане ясно трябва ли да бъде насочен към болница или да отиде да се лекува вкъщи. Повярвайте, че тази организация на медицинската помощ за такъв тип хора ще намали изключително много движението на тези пациенти свободно в града. Такова каквото се случва, например, в кабинета, който е в територията на университетска болница, защото до него в близост няма рентген. И те трябва да отидат на рентген, който топографски се намира на друго място. Диан Димитров, председател на групата на ГЕРБ, призова колегите си да сложат фактите на масата и да ни играят на дребно. Подкрепи го и доктор Кирил Георгиев, който подчерта, че предписанието на РЗИ има статут на закон и покани всички свои колеги-заседатели, които не са съгласни да станат доброволци в COVID-отделението на болницата.